Днес ще пристъпим към системата на съществителните имена в български език. Те са навсякъде около нас и определено има нужда да знаем как да се служим с тях. Вече знаем няколко съществителни имена. Лято, зима, книга, цвете, човек, шал, ресторант, химия, липа, поле, университет, море, работа, Италия, Индия, вестник, статия, писмо, студентка, журналист, лекар, име, фамилия, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Изглежда доста хаотично. Все едно са носени в куфар и някой просто е разтворил куфара и ги е сипал. Но сега ще ги подредим по рафтовете. Трябва ни шкаф с две секции. Всяка една с по три рафта. За сега няма да отваряме секцията за множествено число. Думите са, ни са само в единствено число, така както са в речник. За да създадем ред, трябва да ги наместим на трите рафта. Всеки един рафт представлява определен род на съществителното име. Мъжки, женски и среден род. Има езици, в които съществителните нямат никакъв род, какъвто е английски. В други, като френския език, има само два рода – мъжки и женски. А в други, като български език и в латински език, имаме три рода – мъжки, женски и среден род. При съществителни имена, които означават хора, родът е свързан с пола на човека. Майка, сестра, баба са от женски род. Баща, чичо, дядо са от мъжки род. При съществителни, които означават всичко останало, родът се определя по граматичен признак. Гледаме окончанието на думата и определяме рода. Като вид пъзъл, но много по-елементарен. Гледаме буквата в края на думата. Ако думата завършва на съгласна, значи от мъжки род. Например, човек, шал, ресторант. Ако завършва на а или я, значи тя е от женски род. Например, химия, книга, сряда, Италия. Ако думата завършва на о или е, значи от среден род. Например, поле, цвете, писмо, лято. Разбира се, има изключения. Но сега нямаме за цел да изучаваме детайлите на граматиката. Ще спомена само, че е възможно думата да не завършва на съгласна и все пак да е от мъжки род. Основно по причина на пола. Например, баща, чичо, дядо са все думи от мъжки род. Възможно е и обратното. Думата да завършва на съгласна, но да е от женски род. Например, радост, есен, пролет. В среден род изключенията са главно от чужди думи, навлезли в български език. Като например, интервю,
меню. Ще ви дам един практически съвет. Когато видите съчетание от прилагателно и съществително име и ви е трудно да определите рода на съществителното, гледайте прилагателното. Ако то е в мъжки род, няма съмнение, че съществителното също е от мъжки род. Ако е в женски род, ясно е, че и съществителното е от женски род. Но за прилагателните малко по-късно. За сега изправка с речника върши работа. А сега имате задача да разпределите съществителните имена, които бяха събрани в онзи куфър по отделните рафтове. Лято, зима, книга, цвете, човек, шал, ресторант, химия, липа, поле, университет, море, работа, Италия, Индия, вестник, статия, писмо, студентка, журналист, лекар, име, фамилия, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Ето как са разпределени съществителните имена по родове. Започваме с мъжки род. Човек. Шал. Ресторант. Университет. Вестник, журналист, лекар, понеделник, вторник, четвъртък, петък. А сега съществителните от женски род. Зима, книга, химия, липа, работа, Италия, Индия, статия, студентка, фамилия, сряда, събота, неделя. А сега съществителните от среден род. Лято, цвете, поле, море, писмо, име. Числата броим така. 1, 2, 3, 4 и така нататък. Всъщност, едно е по-особена дума. Тя има три форми за трите рода. Един мъжки род, една женски род и едно среден род. Английски език има неопределителен член «ъ», който е трансформиран именно от думата one, едно. В български няма неопределителен член, но тази функция често се изпълнява от същото числително име. И понеже в английски език няма род, one или a е напълно достатъчна форма. На български обаче, в тези случаи на неопределеност на съществителното име, трябва задължително да съгласуваме рода на съществителното
с рода на числителното име. Например, един вестник, една статия, едно писмо. Да разгледаме следната ситуация. Какво правиш? Чета. Какво четеш? Едно писмо. Едно писмо. Някакво неопределено писмо. А сега поставете пред съществителните имена правилната форма на един, една или едно. Офис. Един офис. Фирма. Една фирма. Адрес. Един адрес. Вино. Едно вино. Сезон. Един сезон. Крило. Едно крило. Къща. Една къща. Вилица. Една вилица. Лъжица. Една лъжица. Нож. Един нож. Село. Едно село. Отлично! А сега да отворим и другата секция на шкафа. Тя е за съществителни имена в множествено число. Множественото число също има мъжки, женски и среден род, както и единственото. Тоест и тук има три рафта. Множественото число на думи от мъжки род се образува чрез добавяне на гласната И към формата за единствено число. Например, адрес, адреси, лекар, лекари, университет, университети. Множественото число на думи от женски род се образува от замяната на завършващата гласна с И. Например, книга, книги, вилица, вилици, лъжица, лъжици. Множественото число на думи от среден род винаги завършва на А. В някои случаи е само А, както е в думата село, села. А в други случаи се образува с наставката за среден род ета. Например, море, морета. Значи, мъжки и женски род се образуват с окончанието И, а среден род с окончание А, Я или Ета. А сега, прочетете множественото число на съществителните имена и добавете формата за единствено число. Писма. Писмо. Книги. Книга. Вина.
Vino. Ristoranti. Ресторант. Цветя. Цвете. Имена. Име. Зими. Зима. Липи. Липа. Полета. Поле. Университети. Университет. Морета. Море. Вестници. Вестник. Статии. Статия. Студентки. Студентка. Журналисти. Журналист. Понеделници. Понеделник. Вторници. Вторник. Среди. Сряда. Четвъртъци. Четвъртък. Петъци. Петък. Съботи. Събота. Недели. Неделя. Досетихте се за всички форми, нали? Дори там, където малко ви обърка промяната в последната съгласна. В единствено число казваме вестник, а в множествено вестници. Съгласната К се е превърнала в Ц. За сега няма да обясняваме защо става така. Достатъчно е да забелязвате и прилагате тази закономерност. Например, понеделник, понеделници, четвъртък, четвъртъци. А сега чуйте текста, а след това го прочетете сами. Това е къщата на моя приятел Иван. Тя е много просторна и удобна. На два етажа е. Първо, къщата има мазе и таван. Едно мазе и един таван. Има няколко стаи. Една кухня на долния етаж. Всеки дневна също на долния етаж. Тя служи и за трапезария, а вечер цялото семейство прекарва времето си там. На втория етаж има три стаи. Всяка стая е малка, но красива. Две от стаите са на децата и една е на родителите. Стаята на Иван и съпругата му, Мария, е доста голяма. В нея има бюро, защото Иван я използва и като кабинет. На всеки етаж има по една баня, коридор и балкон. Това е наистина чудесна къща. Това е къщата на моя приятел Иван. Тя е много просторна.
просторна и удобна. На два этажа е. Първо, къщата има мазе и таван. Едно мазе и един таван. Има няколко стаи. Една кухня на долния етаж. Всекидневна също на долния етаж. Тя служи и за трапезария. А вечер цялото семейство прекарва времето си там. На втория етаж има три стаи. Всяка стая е малка, но красива. Две от стаите са на децата и една е на родителите. Стаята на Иван и съпругата му Мария е доста голяма. В нея има бюро, защото Иван я използва и като кабинет. На всеки етаж има по една баня, коридор и балкон. Това е наистина чудесна къща.